Jdeme, kecka. Malý. Batko. Ябълко. Пилешки бургери. И два пилешки бургери. Гладни са. Да. Моля, натовариш една бала. Аз ще ви направя челлендж, кой ще накопа най-много торни в тия лайна, тук да пилеш. Гоцата кангал. Гоцата кангал и фирето в 33. Той е добър. Скъсвай. А виж къде е бури там. Ау, това ли е той? Не, това не е той. Той е друг бат. Той е друг и сега директно ще... Не, не мога да се отворя врата. Здравейте, твичери! Днес ще ловим сом и ще хванем сом с първото хвърляне. Марто, засичи! Вада го на ръце! Изглеждаше по-голем бак. Малък ли ти е, бе? Е, за това сме дошли! Вързали съм го на Мишо! Е, за това сме дошли! Може да си ходим, че тук. Виж какво става там, бе. Батко, това тластак е по един е такъв да фанаме хора, ще е супер. Опъвам две въдици, едната е Savage Gear HD 6-цата, тя е за далечно замятане, принципно е за големи лефери, ще я пробвам за сом и другата е Тора, която е 30-100, която и тя се явява лайтова за тия сомове, които видяхте преди малко. А то от малките има такива риби по 60 кг хора и нагоре. Да видим дали ще имаме късмет да ни удари при сомаджийството на спининг. Капото е тежко. Имаме 3 излета тук, 3 години подред и 3-те капо. Да видим дали тази ще е нещо различно. Счупете лайкомера, защото ще ни е нужно. Взел съм топ генгста при мамки. Go big or go home и да видим. Ето буфок смисъл заложен на него като за начало. 35 грама. Ус! Ус! Ох, видели го къде се издрънча. Похвали се с такъма преди да съм паднал. Виждате макарата. Тя ме е подарък за рождения ден. Въжето също. Усмица плетеняк. Въдицата също. Въдицата също ме е подарък от Украина. Въдицата е сериозна. Това акция е това? Power Game 100-300. 100-300? 100-300 с 15 000 макара. С кило макара и усмица плетеняк. Няма сом, който да му се опре в гьола или риба. Той е готов за GT-та и за марлини. Зи, вземи една клатушка и метай с нея. Костур имаше преди 2 години, преди да го изяде сома. Фанах едно единство. Е, тук рие нещо, Марто. Марто. Това ти изриза. Абе, това ми из... Това беше риба. Да, бе, това беше за теб. Не ме очила, бе, защо не си ги слагат? Майко! Това беше риба, бе, брат. Това беше за тебе и беше хубава риба. Сом ли беше според теб? Шарам. Ми може някой бесен размножителен. Добре. Как направи два въртела, брато? Как ми взе тук? Удър си на удър, не е на закатка. Какво ти удря, бе? Направо ми тръска въдичето, зайди. Бегай, бе. Бегай от тук. Удари ли ти, бе? Абе, пак, бе. Не, ще ти дам една двойно тракаща да ги пребиеш. Абе, ударило му. Е, тия камичоци му удрят тук пред това. Симулант. Но това при мене беше риба със сигурност. Добро утро. Здравейте. Излиза ли нещо? Не. Нямаш ли удар? Имам два удара, но нещо не можах да се закачат както трябва. Ама сом или? Миналото беше сом, че при всички положения. Ма на какво ти удари? На клатушка. На клатушка? Е, тази дето е закачена на въдицата. Така ли? На това? Малка, около 22 грама. На буфокс? Да. Само че по-малката. Аз се чудя какво ми бута, а то една каракуда атакува е тая бесна хора. Е, сега ще се пробвам да я фана на това на крокодила. А откачената каракуда, как ми подгони, те са подивели, понеже си фърлят хайвер. Нямам дребни примамки. Я да видим сега дали ще изтряска. Ужас, как бутна това каракуде. Атакува го с направо с уста. Ловил съм на въртележки, ама сега не съм взел никакви дребни примамки. Луди каракуди. Копеле.
Да, тази жена на брега. Я гледай. Това са с черенчета, бе, брат. Ако се бебиш, а рано си няма да си фърлят хайвера, бе. Огромен, огромен. Беги, бе. Ето към е джаска. Аз го видях как, видях го как вратна. Да, отари ме обярна направо между кръпи, бе. Стига, бе. Оплиткажа. Аз видях как послепай. Ей, глед го, глед го, глед го, е тука избега. Видя ли? Бега. Огромни, бе. 715 кг. Бега. Ето там е. Тихо само гледай, гледай там. Утриш е много бавно подземът, много бавно. Удари ми. Удари си, бе. Сомче беше там. Беше малко по-голем от... Сомчето ли? Да. На това бебето беше малко по-голем от клатъчката. Това беше за аквариума, бе. Шаран или сом ти удари? Шаран. Колко е според теб? Ми около 6-7 до 10 най-много. Десетка викаш? Поне на 8-10. О, ма то е далече. Няма, но беше на 60-70 метра. Да, да. Не, става въпрос. Не си го докарал близо още. Не, не. Ма не взима аванси. Тук е дълбоко, би трябвало да не взима много, знаеш ли си? Викаш да не откачи? Да, като е сега наблизо. Да, ако искаш ти асистирам с кепа нещо. Няма проблеми, само да го докараме до тук. Да, да го накараш да глътне въздух. Давай, това ще е първата риба на Гьола. Викаш, за това си трябва концентрация. О, глед го, глед го, къде е шария там? Хубав е. Да не ти оплете да другите. Старам да не ги оплете дълбоко. Да. Да не изгледа някой сумляк на топ. А, не вярвам, толкова беше сум да се щеше да е... На острова? Да. Така ли правят? Ти скоро някой филм чрез се ли пускал? Днеска едно за джиркове и утре ще пускам едно за басна. О, кутио на пъл. С каква акция е въдицата? 3,75 ливри. Това ще е хубава риба. О, кутио, лето, сега вече би трябва да се вижда. Да, да, вижда се, прасе. Прасе е, чуве. Добър е. Добър е, добър е, добър е. А, това е голема свиня. Добър е. То е десетка, а? Даже може и повече. И повече, нали? Да. Пас и звяр. Трябва да не напълни много. Да, да, да. Сега ще подиле. Ако искаш, дай да ти кипчосвам нещо. Ако не е проблем. Да ти асистирам, чай ще пусна с другата. Да, трябва големия кип да разпъл. Викам за сега. Ле-ле. То няма, влезе, бе. Чакай. Чай, така, не го плаша, че това тръгне, брат. Леко, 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 леко. Ей, все едно съм бил шаранджия. Даже не го дигнах като пеперу. Ох, откачи. Откачи ли? Не, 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 откачи в кепа. Немах да му дам да се откачи. Чакай да не се изцапаш. Стига, бе, баси праст. Е, браво, бе. Браво, 15-ка ли е? Чакай. Много е голям човек. Това е прасе. Бако, баси прасе. А, не, не, държи се. Виж къде се е лепно. Дай какъв тулуп, това ще ме се бори, бе. Над 15. Виждате хора, шаран е огромен. Предположете колко килограма е, защото не може да го измерим. Според нас е около 15. Виждате каква му е главата. Направо е мега прасе. Само главата му е 25 см. И е много мега дебел. Ето, вижте му гърба. Уникално животно. Уникално. Ти фани, не, кога ще ти го кипчоса. Айде. Браво. Екстра. Айде, като хванеш още по-голям, викай, ще ти го кипчосам и него. Че сомовете при нас ги няма. Ще ги прата, пиши ми по Фейсбук. Добре. Ти, Марто, прави 100 метра каст. Леко с човек. Иван Рибак. Иван. Да.
Е, сега си чух с него. Ще скара един пилкер и ще пометна на 100 метра и хвана една риба. Да. 100 и даже ли? Давай, айде. За блесната е топа. За дистанция. Аз съм на колко? На 80 или повече? 80. А ти колко към 100-те? Колега, шаран или сом? А това сега какво е? При мен е сом. Сом? Да, то шом не излиза и какво няма, няма мърда? Не е мърда. Сина влиза вода един към час и половина. Токара го до брега, не можахме да го видим. Да. Той един колега сега извади един шаран 15 кила, го извади за нула време. Въобще не се мръдна. Това ще е сом. Закачих товарния влак. Направо е товарния. Чакайте, това е на моя брат. Обади ни се да ни... Той е много голям фен. Здрасти. То не се вижда. То не се вижда много. Криско, виждаш ли кой е това, бате? А, да, той. Посямо така, да. Посямо. Затвори, задържан нещо напред. Тъко ми се обади, вика, ловите ли ги умрява сега, че не с нас. А вие какво викаш, не мога да ги изкарат? Човек, знаеш какъв сон закачих аз тук, сигурно 40-50 минути игра. Да, ма той това като гледам, няма се да е лесно. А? Няма се да е лесно. Аз мисля, че е това, къде го вързахме с нощи. Малък. С нощи вързахме и малък. И викам, че му отпусна малко женца, като изпляска, с въжето с колчето изчезна. Добре, 7-8, как? Леко ли излезе? С чуш монтаж. С? На чуш монтаж на поп-ъп беше. Аз го изкарах на моя, беше и той на поп-ъп. Да. Ама за колко време го изкара това 7-8 бързо? Нали? А тука? А тука аз вече съм 10. Ние повече си играхме, че той монтажа беше. И не мърда. Я да го усет. Или викаш да не вземем въдицата от това. От ръцете. Ама ти си с колко си с 0,3? Не си с много дебел. 25. А, ти си с малко. Здрасти. Сумацио, нали? Е, да бе, брат. Като видях как седи въдицата ми беше ясно. Ама то виж, че е много съмодорост. Той закачил да е огромен. Стига, бе. Ама не има мърдане, бе. Те се събрах то с това влакно. Е, това 0,25. 0,25, не има шанс. А, не, има шанс. Има ли? Просто трябва да го мориш. Точно, да. Общо, взето се едно си фанал за качка. Чакаш го да тръгне ли? Така хутена ти сна, че ще извади въйца от ръцата. Викаш да минеме след половин час, като го извадиш. Лега, долу и няма мърдане. Да, а отдей него е как легна. Той отдей въди никъм 50 минути. И накрая на 20 метра от брега се откачи. Се скъса. А не, голем ли беше? А. Колко са големи тия? Ми не за шарани, аз съм с малки куки. Той не, бе, те виж си за шараните. Виж, 0,25 не е някаква яка тако. Вчера колко 40-50 кила имаше и далха. Момчета, къде беха тия... За сомси. За сомси беха да. 10-15 сома от 10 до 40 кила бяха. Да. Огромни. Ма на спининг? А, не, не, на бой. Не, на бойове. На бой. Той колко метра ти взе? А, то поне 50 метра. Тука каузата е загубен. Няма да стане скоро. Оттам няма един сом на другия гел. Един не изкарах. Петнайсти? Колко ти беше най-големия? Аз съм вече какви мога ги премеря, нямам как да ги пусна. Истина 11 кг, 12 кг. Да. Няма по-големи. Просто не е истина какво се случва тук. Там едни колеги вадят сом вече 20 минути. Тук един колега вади голям шаран до може би около 5 минути. Въобще е мазало от риби. Мазало от риби, за съжаление, нито един спинингист, може би имаше 10 спинингиста на гьола. Сома просто не се дига по примамките и не може да се... До сега няма хванат сом на спининг. Вече сме тук от сутринта, сега някъде вече 2 часа на обяд и сом на спининг все още не е изваден. Много са трудни тези риби, особено когато става въпрос за спининг. На дъно дори оттам нямаше изваден, но тук вече тук са извадили няколко. Тук явно са по-активни, затова се преместихме на малкия гьол на борец. Да видим дали ще имаме късмет въобще да изгърмим някой от тях. Дано и колегите там извадят. Предишния ги е мъчил 50 минути и се е откачил. Дано то успеят да го извадят, да ви го покажем. Но няма да е скоро, заради това не бързам. Това е сравнение с това, което се изкарат към мен. Това е по-голямо.
дявол. Той ти е 15-ти от сутринта. Не знам, човек, не съм ги брал. Да. Много, аз всички съм ги снимал, мога да ти покажа. Да. Оттам на стената само един се хвана, обаче беше огромен. Може би беше около 15 кила. Браво, е, момче. Браво. Браво, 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 браво. Браво, бе. Виждаш ли? Носа ли кепа, бе? Носи го. Ходи, вземи. Ово чакаш. Вземи кеп. Браво, защото си ми дал на работещи камера. Браво, бе, момче. Леле, бас, така е кърпа. Много яко. Ще щупиш дегекито. Дръж, бе. Пусти му малко аванс. Кво е това, бе? Не знам. Суме. Браво, бе, момче. Отпусти аванса малко. Браво, бе, браво. На най-китайската блеста, брат. Най-китайска, не най-китайска, важното е, че фана. Пази го от клона, мръдни, бегай натам, бегай натам, мръдни натам. Суменце. Суменце, да. Давай. Ох, ху, суменце, хуй. Браво, бе. Супер, супер, супер. Аре, бе, дака. Кепчосвай. Браво, бе. Ей, ей, смотан. Браво, бе. Браво, бе. Това са вкарал в традаци. Браво, бе, ние. Ясте, ясте, ясте. Браво, бе, си. Спасихме капот. Ело, бе, най-накрая, бе. Браво, бе. Екстра суменце, човече. Да, още два да хванеш. Че си го снимаш? Браво, бе. Първата риба на спининг на Гьола. Е, джава, да. Знаеш къв кеф, джам джум. Ето 4-5 метра. Нормално. Слагаме като за сумици по 100 кила някакви клатушки. И баси кеф. Бррр, не. Беше малко. Ама викаш, тук е виде змията. Я снимай, да, снимай, бе. Снимай. Аз ти казах, че е. Мали. Батко. Мали. Батко. Не, бе, не, снимай. Батко. Братна! Леко, леко се. Внимавай, чакай, чакай. Ще скъсат така бивак. Взема, взема. Взели крокодилец. Взе крокодилец. Браво, куче. Взе крокодилец. Казах ти, че е сон това. Това, тоя Twin Power, нали е преебан и това като удари направо ми щупи пръст. Щупи пръст, не така превърта тази дръжка ми, деле. И старах дръжката момче, като удари това. Ковнах един сон, може би към 5 кила. И вижте на какво удари. На крокодила. Направо го е взел целия брат. Така го изпраска, че яме ще тракни. Ето го това бесно сомче, може би около 80-90 см, не знам колко е, 3-4 кг. Обаче така яко натреса, че макарата ме изпра през ръцете. Уникално, вижте на какво удари на Baby Croc, което ми беше подарък за Коледа. Реши да го тествам, понеже е плитчак тук. Не съм си взел штукарските примамки. Изродия. Ето я как изглежда сомската слус. Биче, абонирайте се за канала на тези зверски риби. Оп, имаш ли с какво да го откачим? Браво е! Имаме го, къцка. Зи, донеси ръкавиците, зи! Оу, той е добър! Оп, оп, оп! Ех, хубав е, бе. Голем е. Добър е. Добър е. На силикона ли? На втория.
Как ме зевате кучето мръсно? Как ме зе кучето мръсно от дъното бате веднага на втория каст? Втория каст ли? А то е по-хубав. То е 4-5. Чак. Да. Как сгъна този? Айде. Браво! Дига. Кепано! Браво, тига! Ай там, виж къде му седат на хурите. Дава ли си удари? Да. Гръм. То е по-добър. Да. По-голем е. По-големо е прасенцето. Да. Гледай го какво клей, брат, пуст. Как са с тия сектори, защото е там приема ело на дето на ъгъл и се кара, че метаме там в брега. Оф, да ти кажа никаква идея, човек. Никой не знае. Да, ясно. Това е схемата. Трепахте ли ги? А, отрепахме ги, дребните. Я ми обясни за тази клатушка сега. Това е светия граун на блесните. Така ли? Ти ли я правиш тая? Да. От 43 години я паза в тайна и сина ми миналата година ме накара да я пуснем производство. Да. Сега по цяла Европа горе долу е продава. Не знам, брат, кой е. Фанал съм хиляди сомови с нея. Да. Хиляди. А сега на нея ли те удари? Да. Е, сега удари хубаво, сами откачи се. Ага. Малко го задържах така и се откачи. 5 сома, като 1,85 кг, 1,60 кг, 1,40 кг. От 10 близни една... А тая каква е? Тая е той чокондура направил. Дадах му две от... Те са... Да. Те са по-леките. Те са по 30 грама. Да, ти си направил 60 грама. На 1 май ви чакам на Марица на една дупка, има 50 тона сом. Това беше оранжия. Това беше, ааа. Какво, измести магазина? Този здрав стария си го пазим, сега взех и на аквариум метър и половина. Имам ключа в него. Баси ти, не произлияш ли от рот на авто джамбази, не моля да свържиш две жички. Пак ли изгърмя някой топалка? Не бе, то по-малък. Да. Он е сутринта човек, беше тройно на тоя. Баси прасето сутринта, да. Той е много по-муничък. Това е дали спортен, това колко е? 5-6? 7-8? 10-8. И он беше, по-не колко беше? 15-20 кг? 15 гордо. Не знам 21 дали ще има. Приключихме с риболова, твичери, извадиха се адски много риби. Там в плит като се хванаха може би над 10 чара на такива по 6-7 кила. Пичовете, които видяхте, които държаха сома с 0,25, все пак успяха да го извадят, но след около 30 минути беше хубав сом, около 10-15 кила. Надявам се видеото да ви е харесало, получи се як и много труден за нас риболов. За шаранджиите беше идеално, но за нас беше адски. Едва спасихме капото и да отсравиме групата, дука на стена. Всичкото спинингист, капо, ние поне отидохме, сменихме малко място и хванахме някакви сумета, за нас доста добри сомчета, но следващия път ще ударим гигант. Пишете долу в коментарите, искате ли пак да пустим този язовир на гиганти. Ай! И не забравяйте да се абонирате за новия канал Twitch Fishing Shop. Ай! Чао! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.